А при Славски събор не знаем дали е имало. Защото това е сведение, фолклорно сведение, проникнало в един късно средновековен латински роман. Което може да означава художествена измислица. Което може да означава художествена измислица. Това е така наречения дуклянски презвитер или поп дуклянин. Един роман, който е писан на латински в най-късното средновековие, запазен е в преписи от 17 век. Вътре има куп фолклорни славянски приказки. Та между другото е, че нещо Борис бил правил там, пък така. Има като и за Самуил там някакви работи, които не са верни. Въобще това са някакви легенди, които се носят и фолклорни разкази и приказки из Балканите и някой седнал и ги записал в късното средновековие на латински.